Това е уводната тема, която се отнася за публичните статистически данни от цикъла лекция за данните в историята на неправителствените организации. Този цикъл лекции е част от проект Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании. Започваме с въпроса защо са ни нужни статистически данни, но преди да отговорим на този въпрос, трябва да отговорим на въпроса какво е това статистика и съответно какво е това статистически данни. Най-напред статистиката, която изучава съвкупности и следователно статистическите данни са данни за съвкупности. Обаче съвкупностите се състоят от единици и следователно данните се събират и регистрират и публикуват за всяка отделна единица на съвкупността. И накрая ние се интересуваме от различни характеристики на съвкупността, които се наричат признаци и следователно данните съдържат стойностите на всеки признак за всяка отделна единица на съвкупността. В крайна сметка статистическите данни са нужни, за да можем чрез тях да изследваме интересуващите ни съвкупности. Това става чрез различни методи за анализ. За да можем обаче да работим с тези данни и да ги използваме в различни специализирани софтуери, данните трябва да имат определена структура. Основните структури на данните са три. Това са статични данни или на английски cross-sectional data, динамични данни или на английски time series и съответно панелни данни. Статичните данни са данни за всички единици на съвкупността, които са събрани или регистрирани към точно определен момент или период във времето. Тези данни обикновено се подреждат в таблица по следния начин. В първата колона от таблицата се нанасят всички единици на съвкупността, а във всички останали колони се нанасят различните признаци, които ни интересуват за тези единици. И тук ще покажа един пример за статични данни от Националния статистически институт. Това са данни за областите в България по различни показатели, които характеризират демографското, социалното и икономическото им развитие, като тук е фиксирана годината 2021 година и виждате в първата колона са областите на страната, а във всяка следваща колона са отделните индикатори, които ни интересуват. Динамичните данни са данни, които се отнасят само за една единица или пък за цялата съвкупност, но са събирани или регистрирани в различни моменти или периоди от времето. Тези данни също обикновено се подреждат в таблица, като в първата колона са последователните времена, различните моменти или периоди, а във всяка следваща колона са признаците, които ни интересуват. И отново един пример от Националния статистически институт. Имаме същите показатели за областите, само че този път не са за отделна област, а са за цялата страна. И виждате в първата колона са годините от 2005 до 2021 година, а във всяка колона са стойностите на тези показатели. И последната структура, това са панелните данни. Панелните данни, това са данни за всички единици, които са събрани или са регистрирани към различни моменти или периоди от времето. Отново тези данни се подреждат в табличен вид, като тук в първата колона са единиците, всички единици, а във втората колона за всяка единица имаме последователност от различни времена. Като това, което е важно тук, че единиците се повтарят на повече от един ред, съответно времената се повтарят на повече от един ред, но комбинацията от единица и време е уникална и тя не се повтаря. Това също може да бъде показано в пример,
с панелни данни. Отново данни от Националния статистически институт, по същество същите показатели, като тук вече за всяка област имаме годините от 2005 до 2021. Т.е. може да видите област Видин годините от 2005 до 2021, област Враца годините от 2005 до 2021, област Ловеч и така нататък и така нататък. По същество панелните данни са обединение на статични и динамични данни, или ако го кажем по друг начин, статичните данни са частен случай на панелните данни, като и динамичните данни също са частен случай на панелните данни. Просто в единия случай се фиксира времето и тогава панелните данни се превръщат в статични, а в другия случай се фиксира единицата и тогава панелните данни се превръщат в динамични данни. Това са трите основни структури на данните и всъщност, когато ние търсим публични данни в интернет, желаем да ги получим в едната от тези три структури. Или статични, или динамични, или панелни. За съжаление, не винаги реалността съответства на нашите желания и много често различните доставчици на публични данни публикуват данните неструктурирани по някои от тези три начина. Като това, на което може да се натъкнем в интернет, са три различни форми на данните. Първата форма, това са фиксирани таблици. Това означава, че доставчика на публични данни вече е структурирал данните по някакъв начин. Той си е решил по какъв и ги е публикувал в таблица. Тази таблица не може да се променя онлайн. Единственото, което може да направим, е да изтеглим данните в някакъв файл, най-често под формата на Excel, и съответно след това, ако има нужда, ръчно да преработваме тази таблица, така че да получим една от трите желани структури. Някои доставчици на данни обаче ни дават възможност да филтрираме онлайн. Това означава, че в онлайн платформата на доставчика има възможност за избор. Избора може да бъде за това кои единици да се включат, т.е. за кои единици ние да получим данни, или да филтрираме времето, т.е. за кои моменти или периоди от времето да се включат. Но няма възможност онлайн да се променя структурата. И тогава, след като се филтрира данните, ние може да изтеглим тези данни в файл, в някаква фиксирана от доставчика на данни структура и след това, ако има нужда, този файл ръчно да се преработва, така че да се получи желаната от нас структура. И третата опция, която разбира се е най-добрата, но съжаление не всички доставчици на данни я осигуряват, това е да имаме възможност както за филтриране, така и за преструктуриране онлайн. Това означава, че в онлайн платформата първо имаме възможност за избор, за това за кои единици да получим данните и за кое време, за кои моменти или периоди да получим данните, но също така има възможност онлайн да променяме структурата на таблицата. И това означава, че голяма част от работата по структурирането на данните може да се извърши онлайн, след което, разбира се, пак данните се изтеглят в някакъв файл, но обикновено или няма нужда от допълнителна ръчна работа с този файл, или ако има нужда от някаква допълнителна ръчна работа, тя е минимална. Това беше уводната тема. Благодаря за вниманието.